Челопеч и района видяха 6 кукерски групи. Заедно с двата клуба от Челопеч на Мегдана гониха злите духове кукерите от Банско, Расник и Земен, Пернишко и Люлин. Златните мечки отново заемат първо място за групово участие над 12 години. Детски кукерски клуб «Златните мечки» започва своето самостоятелно съществуване през 2008 година. Създават своя работилница, в която изработват първите си маски и разучават кукерските традиции. Първо бехме с летвички, си правихме скелета, работи, а сега минахме вече с траба. Защо? По-удобно е за носене и по-леко става. Както ги правихме първо, използвахме летви. Както каза Илко, сега започнахме с тръби да ги правим ПВЦ тръби. Най-старинни се считат маските, представящи вида на козел, овен и бик. Някои маски имат две лица. От едната страна вида е весел и добър, от другата носът е гърбав, а лицето зловещо. Почваш се от главното скеле. После с летви стигаме до обличане на маската. Това е облечена. Вече ще се прави очи, уста. Ето тук една още не е готова. Започва сега да се прави. Това е самото начало. Се облича, слагат се рога, после се облича с кожи, устата, зъби, очи и така. И тук всичко е естествено по тази маска. Това е от крила, това са рога, кожи, опашка, конска опашка. Отвътре се прави да е по-удобна на детето, която ще я носи. Слага се до напрен, да не убива и така. Ако трябва да бъда точен, когато сме започнахме с две маски, които ми беха налични на моя син, правени от преди. След това всяко едно дете, което е постъпило, си казва неговата идея за направата на маски. Сега в момента имаме на 30 участника, 30 маски, плюс 5-6 резервни и продължаваме да творим маски. За всеки един трябва да има по една, по две. Играем по различен начин. Има места, където играем маскарадно, има места, където играем фолклорно. И за всичките тия неща трябва да си имаш определената и точната маска. Тези маски са символ на доброто и злото, които съществуват неразделно в света и са неотменими. Голямо значение за символиката на маските имат и цветовете. И тук преобладава червеният цвят, символ на плодовитостта на обновяващата се природа, на слънцето и огъня. Черният цвят олицетворява земята и нейната богиня майка, а белият е символ на водата и светлината. Независимо от ежедневните проблеми, в душата и в сърцето си всеки българин носи вярата в традицията. Нашите обичаи носят следите на вечното оцеляване. Затова в тях присъства силата на война, изпитан във войни, въстания и робства. Днес децата ни сякаш порастват в интернет. След време откриваме колко неустойчиви са идеите им. Откъснати от земята, откъснати от цялото. В века на компютрите, на технологиите, аз съм убедена, че много деца даже и не спортуват. Не само, че отделят време за такива неща, както е нашето занимание тук в клуба. И този застоял живот също така има и други пороци, като наркотици, алкохоли, кръчми, казина. Мога да ви уверя, че децата тук почти няма такова дете и 2 пъти, и 3 пъти. По принцип се събираме веднъж седмично. За по 2-3 часа не е никак малко да си отделят от времето, но когато им звъннем по телефоните, че трябва нещо спешно да се направи, днес, например, нямаме сбирка, но повече от половината по възможност са тук. Това означава, че имат желанието, че добре им влияе клуба, добре им влияят тия сбирки. В кукерски клуб «Златните мечки» те научават, че общата борба, общата работа води до резултати за всички. Прави ни по-организирани, в смисъл да бъдем едно цяло, да не се караме. Също така и да се уважаваме, да се подкрепяме, да сме един отбор всички. Съби Събев, който е председател на клуба, и неговата съпруга Ваня са хората, които не подценяват възпитанието при реализацията на дейностите в клуба. Значи, откакто сме започнали да се занимаваме това най-напред с нашия син, той е започнал 2 годишен да се занимава и след вече така
по-голямото оформление като клуб, когато дойде идеята заедно с кмета на общината Алекси Кисяков. Тогава започнахме по-съвкупно да работим и наистина тогава дойдоха по-големите отговорности, защото едно е да го правиш за собственото си дете, друго е да го правиш за това са вече, значи започнали сме с 6 деца, сега са повече от 30. Различни възрасти, различни поколения, различни разбирания, различни родители. Но когато искаш да го правиш и когато си отдаден на децата, един път и втори път, както пък съпруга ми Саби Сабев е отдаден на кукерството и с подкрепата също на хора, които вярват, че така трябва да се върви, да се обучава младото поколение в тия традиции и ценности, като Пламен Кунчев, неговата съпруга и други имаме такива, които може би ще пренебрегна. Сега не мога да се сетя за всички, но много са ни помагали и съдействали, включително и от селото и от района, с цялата тая подкрепа и с почти ежедневна работа след основната ни работа. Мисля, че може да се постигне всичко, може и още по-добре, но сме ангажирани. Кукерството по принцип възпитава, защото то не е точно от християнските традиции, но пък в същото време непрекъснато се обучаваме в борбата между злото и доброто, по какъв начин да я победим. Използваме различни символи, изгонваме от болна жена, нейните кошмари, например, различни танци разучаваме и си мисля, даже съм убедена, че децата разбират цялото това обучение, да го няма лошото. Тук се стараем в самия клуб да бъдат екип. На всяка сбирка може би се повтаря, че не трябва да се карат, не трябва да се обиждат. Различни са, по някой път има такива майтапи между тях, но винаги им е повтаряно това и предполагам, че кукерството със сигурност трябва да ги възпитава в добро. Обикновено при изявите на челопешките златни мечки с най-малките пътуват и родителите им. Така имат възможност да се запознаят с условията, при които са поставени децата им. Очарована съм от организацията в клуба. Харесва ми да поддържаме традицията и въобще всичко. Децата са въодушевени, научени са да носят отговорност, да работят в екип. Харесва им традицията по същия начин, както и на мен. Липсват организации, които да карат децата да работят в екип и да държат един на друг. Определено сплотяват. Страшно е. Маски се правят, кожляци се шият, олеле бочки, обаче съм доволен, защото децата са щастливи. И общо взето, нали знаеш, ние сме на олимпийския принцип. Е хубаво да вземем и награда, ама пък мен ми е достатъчно, че тия дребосъците се радват. Ще участват и това е. Щом ще участват и са доволни, иначе и аз съм доволен и труда си е заслужавал. Традиция е по време на пътуванията да се посещават исторически и етнокомплекси из страната. Заедно с сериозната мисия да си кукер, младите пазители на традицията умеят и да се веселят. По време на пътуванията децата наблюдават редящите се планински склонове, поля, долини на реки. Град след град, село след село. Това за тях е възможност да опознаят родината, нейната красота и история. Подобен допир не винаги могат да им осигурят родители и училище. Идеята да бъдеш кукер привлича все повече деца и ученици. Те говорят за запазване на традициите, за удоволствието и предизвикателството да си в кожи. Голяма тръпка. Не може да се обясни. Много ми харесва да гледам как кухерите са с звънците и дрънкат. Трябва да се запази традицията, обичайте на село Челопеч и на цяла България. Дига ми се адреналина, хубаво е. Удоволствие. Спазвам обичая, поддържаме традициите и така. Поне на мене ми харесва да ходиме на участия, да пресъздаваме това, което е било в миналото. Запазваме традициите така. Участниците от клуба и техните родители започват да събират кожи и звънци, аба и други материали, необходими за дейността. Естествено, че всички родители на децата съдействат, включително и хора, които не са ангажирани с клуба. Като най-голямо съдействие получаваме от кмета на общината и от господин Авек Нестор от Челопеч Майнинг. И с наша помощ, нали, до някъде, кой каквото може дава. Случайни хора дават кожи, дават звънци, дават неща, които са потребни за клуба.
Откриват и автентична челопешка носия, сукмани и ризи. Разучават и се подготвят за представяне на нови обичаи, свързани с кукерството. За автентичността на клуба, към която се придържаме, да имаме носии, значи това е благодарение на Челопеч Майнинг. Челопеч Майнинг ни отпуснаха средства, за които ние работихме по въпроса да се закупи бало от стари баби в селото и в района, което отидахме и го ушихме. Направихме носията, която е автентична, стара, с изключително стари материали, момичешките носии специално. Те са, не сме ги правили, не сме ги шили, те са си стари челопешки носии. Днес вече притежават богатство от маски, звънци, рогове и носии, на което много кукерски клубове в страната могат да завидят. Детски кукерски клуб «Златните мечки» прави първите си крачки в село Ковачевци на дефилето на маските и участва в Деня на радостта, посветен на децата без родители. Следва и представянето в село Радоил. Челопешките мечки са приети радушно и всяка година гостуват на Международния фестивал за автентичен и хумористичен фолклор Бобфест. Човек и добре да живее, бобът го засища и владее, възкликва човекът, който създава радоилския празник – Георги Божилов Гебо. През 2009 година, под патронажа на премиера Бойко Борисов, тогава кмет на София, се провежда 5-тият международен фестивал за автентичен фолклор в града. Организатори са Фондация Европа. Златните мечки дефилират заедно с групи от Хърватия, Литва, Унгария и България. За участието си мечките получават златен медал и почетна грамота. След година отново са сред поканените ансамбли на фестивала и отново донасят на Челопеч златен медал за автентичен кукерски танц. Пак същата 2009 година участват в 3-тия национален преглед на фолклорните ансамбли, организиран от Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО. Пресъздават обичая коледари и кукерски танц. Тръгвайки по стъпките на кукерите и спазвайки традициите им, златните мечки по рождество се превръщат и в коледари. За събитието преди години намират подходящия плат и ушиват ямурлуци. С симити подаръци ги посреща кметът, инженер Алекси Кесяков, когато те му гостуват в общината по празниците и пеят песни за здраве и берекет. 2010 година носи и престижни участия и престижни награди за ентусиазираните кукери. В Перник се провежда 19-тият международен фестивал на маскарадните игри Сурва 2010. Празникът е включен в националния културен календар и е най-авторитетната в страната проява на традиционни народни игри и обичаи с маски. Води началото си от далечната 1965 година. Още тогава, в онези времена, се провежда така нареченият зимен карнавал, който днес е пернишката Сурва. Златните мечки се превръщат в традиционни гости на Перник. Ние участваме за 4-ти път в Перник, като 3 години подред сме присъждани в наградите на Пернишка община. Първата година имахме награда от 150 лева за най-добре показан танц децата играха. Втората година за мечка и мечкар имаме награда. Третата година, тази, имаме за най-добри маски и костюми. След 4 годишни усилия по създаване на екзотични кукерски маски, ушиване на костюмите от кожи, запознаване и разучаване на местните и националните традиции, свързани с кукерството, след многобройни участия в кукерски фестивали в страната, кукерски клуб «Златните мечки» община Челопеч е сред номинираните фолклорни състави в страната за представителен ансамбъл към Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО. Представителен ансамбъл означава много участия. Един път, втори път. Трябва да представяш България и българските обичаи. Трябва да се спазват точните изисквания, точната традиция, точните моменти.
няма мърдане. Това са 3 етапа, които трябваше да ги минем. Какво значи? Отиваме, участваме между 200 групи. От тия 200 групи на първия етап отпадат 50, остават 150. Втория етап беше в Софийска пролет, където участвахме с други кукерски групи. Имаме златен медал, отличие. И понеже Софийска пролет се прави към ЦИОВ, към ЮНЕСКО, и ни го счетаха, нали, за етап. Третия етап беше на Международния фестивал във Велико Търново, миналата година, където децата просто беха неперфектни, уникални с техното желание да стигнат до финала. Значи това беше нещо много страшно отстрани на хората, които гледаха това нещо. Не може в 40 градусова жега, облечени с такива костюми, с кожи и с звънци, да минеш дефиле от 1,5 км, където просто са за възхищение. Децата играха, минаха и си заслужиха да бъдат представител ансамбъл на България. От 1970 година ЦИОВ, национална секция на Международен съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства, работи за запазването и разпространението на традиционната култура. Чрез своите дейности съхранява духовното и културното наследство чрез музика, танци, игри, обичаи, ритуали и други изкуства. Служи на целите на ЮНЕСКО. Подкрепя дейностите на своите членове и тези на неправителствените организации, работещи в сферата на фолклора и културното наследство. Служи на каузата на мира чрез осъществяване на горните цели. Представителен ансамбъл все става след като са мини тези етапи, първи и втори етап на прегледа, по регламента, който е определен предварително. Там комисия от специалисти, хореографи, музиканти, фолклористи преценяват какво, понеже ние ги виждаме и на сцена, и ги виждаме ги и на тяхната сцена площада, понеже навънка са. Но начина на костюма, начина на поднасянето, начина на явяването пред зрителите, какво показват пред зрителите, чувството за мярка. През лятото на 2010 година в Велико Търново Златните мечки, вече кандидати за статута представителен ансамбъл,